Диан Станоев, преференция 1. Уважаеми съграждани, гласувайте за кандидатите на политическа партия ГЕРБ, за да върнем авторитетът и доверието към местния парламент. Стефан Стефанов, преференция 2. Моята цел ще бъде Общинския съвет в град Балчик да създаде повече работни места за младите хора в нашия град. Ася Христова, преференция 3. Това, което искам, е общинските съветници да бъдат повече сред хората и да се ангажират с решаването на техните проблеми. Денис Тахиров, преференция 4. Моята задача ще бъде Общински съвет да стимулира малкия бизнес, който е пряко свързан с туризма в община Балчик. Русица Пенева, преференция 5. С натрупани от мен опит в Общинския съвет ще работя за максимална публичност, откритост и отчетност на финансовите средства на данъкоплатците в общината. Диан Димитров, преференция 6. Младите хора работят извън община Балчик. Колкото и да е трудно, ще работят те да останат в Балчик и да работят за развитието на града. Красимир Михайлов, преференция 7. За да има повече прозрачност и почтенност в местната власт, за просперитета на нашата община Балчик, гласувайте активно за кандидатите на политическа партия ГЕРБ с бюлетина номер 7. Енчо Стефанов, преференция 8. Като юристи следят за законността в общината и при вземане на решението на Общинския съвет. Галин Началников, преференция 9. Моите усилия в Общинския съвет ще бъдат насочени за просперитета на долината. Кирил Мирчев, преференция 10. Аз ще работя за възраждане на селата в община Балчик. Недялко Недялков, преференция 11. Моят професионален опит е производство на екологична чиста енергия и целта ми е Балчик да наваксаме в тази област. Красен Жечев, преференция 12. Като общински съветник от ГЕРБ ще работя за целенасоченото отдаване на общинска земеделска земя. Гергана Димитрова, преференция 13. Като юрист ще следя за законосъобразно провеждане на процедури по обществени поръчки, търгове и усвояване на евросредства. Димитър Димитров, преференция 14. Ще работя за подобряване на условията за частния бизнес в града, за да може да осигурим работа и бъдеще на младите хора в този град. Веселин Николов, преференция 15. Балчик се нуждае от нова концепция за строителство. Балчик се нуждае от спиране на презастрояването. Балчик може да бъде красив европейски град. Стоян Стоянов, преференция 16. Мисля да работя за ефективното разходване на средствата в общината, за да отиват там, където са най-необходими. Женя Петкова, преференция 17. Моята цел ще бъде изграждането на детски площадки и градски парк. Милен Калчев, преференция 18. Като млад човек ще създам условия за спорт, така както в общината, така и в селата. Зафирка Гецова, преференция 19. За мен най-важната задача ще бъде хората от малките населени места да имат доверие и представителство в местната власт. Мелих Хаджиев, преференция 20. Моят стремеж е да не отлагаме за утре решенията, които могат да бъдат взети днес.
Защото в крайна сметка съжаляваме за всички шансове, които пропускаме. Стефка Анастасова, преференция 21. Като общински съветник на ГЕРБ мисля да работя за ограничаване условията на корупция в общината.